Щурец. Добре, щурче. Кажи, помогни му, Симеон. Паяче. Паяче. Пеперуда. Пеперуди, точно така, брамбърчета, още калинки, точно така. А ето ги нашите пеперуди, които ще ни разкажат своята приказка. Пеперудите заспали в пролетния ден, исках нежно да погаля, но те побягнаха от мен и поеха към цветята. От цветята, обличат пурпурна одежда и коронки слагат на глава. Наистина, колко са примани днес цветята, надистени с рокли и дънтели тънки, червени, зелени, жълти и бели. Вярно, колко са красиви, като светли ветрила са по зелената трева, а със своите листенца те овят и блясат от небето. Но не виждам тази сутрин огнената колесница да пътува по небето и в нея слънчев грациозно да разпръсква своите лъчи. Чудно, слънчо никога не закъснява и винаги изгрява. От цветята пъстри той плете дантели и тъче гълбени от злато облени. Докато грациозните пеперуди се радваха и дивяха на красивите цветя и се чудиха къде е слънцето. Гръм земята разтресе, мръкна изведнъж, тъмен облак се надвесе и рукна пороен дъжд. Оле, какъв поливен дъжд! Какво ще правим? Ще ми се измокнат кръцата, те са толкова дълги. Къде да се стоим? Да почукаме на тази бяла къщичка. Ние ни стопани е белия ден, а кой е добър и винаги бука слънце и сняг. Ще ни даде почук. Влезе само бялата пеперуда. Но защо? Твоята къща е голяма, просторна, защото само тя е бялата пеперуда. Не мога да остана. Хайде, сестрици, по-добре да останем на дъжда. Щом няма място и за тъпите. Това е домът на жълтото лале. Той нежно и крехко, но това го обичам и винаги закрилям. То ще ни приучи. Хубаво жълто лале, пусни ни по твоята стреха, докато да не дъжда. Мога да пусна само жълтата пеперуда. Тя ме обича и се грижи за мен. Сутрин ме полива, а вечер ме завива. А и повече място няма. Да вървим, сестрица. Или за всички отгор, или за никого. Вижте, красивия божок винаги е бил галантен, с цветовете си арени и със своята фигура гарена, сигурна да ще ни даде потлови. Пусни ли красиво цвете твоята къщичка, докато премини бурята? Съжалявам, но не мога да приютя всички ви. Има място само за червената пеперуда. Тя е елегантна и красива като мен. Тогава с Богом! Оле, как треперят трите пеперудки в хладната прегръдка на дъжда. А колко са красиви и колко много се обичат. Ще се търкумна по небето и ще ги погаля със своите лъчи. Вижте, сладния небесен цар отново ни погалва и гръмисва.
чудовно добрание, благодатни вида. Как да не сияя, щом бедата свърши и щастлив е краят. Деца, а сега ще претворим магията на пролета с различни природни материали. На вашите маси има цветна хартия, вие ще апликирате поздравителни картички, от които ще ни се усмихнат красиви пролетни цветя. А тук виждам истински живи цветя пролетни. Какво можем да направим с тях? Пламен? Можем да направим... Какво? Мони? Можем да направим с тези цветя екибана. Екибана и различни красиви букети. А какво означава екибана? Какво означава екибана, Теодор? Икебана означава японско изкуство за подреждане на цветя. Точно така, за подреждане, за аранжиране на цветята. Вие ще направите различни екибани. Когато бъдете готови с вашите екибани, ще ги подредите на този зелен кът. А вие, когато апликирате вашите поздравителни картички, ще ги подредите на този статив. На всички деца пожелавам приятна работа! Може да сложите още палчета, ако искате. Или добре, така може. Трябва да се слушате. Значи, да се може малко да скъсите. Може да скъсите. Браво. Ще се бръчите сега така да залепи куче. Ще я сложим на изложбата. Ще някакво. Хайде слънчици. Баба Марта? Тя ме донесе. Тячи калипчица има ти казва. Перутки, калипки. Ти можеш да служи ли стане?
беше право. Нека изпеем една пролетна песен. Чуваме как бият пъпките по клоните на дърветата. Чуваме нестройния хор на птиците. Чуваме тихият вятър свиращ в простора.